Здравейте от Камуфлаж БГ. Днес ще ви представим част от продуктите на фирмата Farfield, а именно бързомери и оптични прибори. Представяме варианта Impact XL, модел, който е подходящ за използване върху спортни пушки и Airsoft реплики. Специфичното при модела е, че позволява 4 режима на подсветка, които са изобразени на опаковката, и 5 нива на яркост. Захранва се от една CR1632 батерия, като осигурява между 25 и 120 часа режим на работа, според зависи интензитета на използваност. Impact XL е изработен от авиационен алуминий, което го прави изключително здрав, а в същото време е с тегло само 159 грама. IP55 стандарта го прави идеален за използване във всякакви атмосферни условия. Четирите режима на подсветка, с които разполага Impact XL, се сменят чрез бутон, разположен в задната част на тялото. Всички продукти на фирмата Farfield може да намерите физически в нашия магазин на улица Костенски водопад номер 58, както и на нашия сайт Камуфлаж БГ.